Здравейте с вашите въпроси и темите, които ви вълнуват, скъпи приятели. Започвам с въпрос на инженер Десислав Манолов, на когото е направил впечатление как задните дискове на автомобилите на Торо Росо светят по различен начин от онези на останалите отбори. И въпросът е дали Торо Росо не използват все още метални дискове на задните спирачки. Възможно ли изобщо да има подобно нещо в съвременната Формула 1? Истината е, че има едно специфично цветяване на задните джанти и един специфичен начин на подвеждане на въздух към спирачните апарати и дисковете при Торо Росо. Но при всички случаи тяхната спирачна система е почти напълно идентична с онази, която има в Ферари в настоящия момент. Тя е на Брембо. Дисковете са карбонови и изобщо няма никакво обстоятелство и никаква възможност да бъдат направени от друг материал поради общата конструкция и най-вече поради необходимостта известно количество енергия при спиране, при движението на автомобила да бъде генерирана като електрически ток в батериите, след това отново използване. Така че няма как Торо Росо дори да имат някаква различна идея, просто да тръгнат в друг път, тъй като те използват задвижеща система на Ферари от миналата година, но все пак наблюдателността и факта, че по различен начин изглеждат задните джанти, задните колела на автомобилите на Торо Росо, наистина прави впечатление. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.